И какво става, хора? Аз съм Иво. Сега ще играем малко Asphalt Nitro. Ако искате да правя на Asphalt Nitro поредица, дайте по един лайк. Ако останат 10 лайка, ще почне поредица на тази игра. И ще продължаваме. На Clash Royale ще снимам май утре или други ден. Защото май няма да мога. Не съм сигурен дали утре ще мога. И днеска мисля да си купувам вече нова кола. Да, така мисля. И... трябва да си взимам нова кола. Ами мисля да купа ето тази. Или... Тази няма да мога. Ами купувам ето тази кола и... не. Леле, как се оплаши. Добре, купуваме ето тази кола. Дига 240. Не мога друга да купувам, чай да видя. Май не може. Не, май може. На някои други писти май може да се купуват. Да, ето може. Може да купа... Да знам. Мисля тази да купа. 14 000. Перфе. Купих я вече. Нова кола. Така. Не. Няма да. Next. И ще играя един път. Ще се пробвам да направя първо място. За да отиваме напред на тази игра. Така, ето, не съм полицай. Защо? Добре, аз ще съм полицай, трябва само един да го фана. Busted. Трябва един само да фана. И вече... Ако не мога да карам, пишете в коментарите. Да се подобра малко. Защото аз на тази игра много не играя. Ето, завърших. Готово. Next. Готово. Next. И сега ще започна друга мисия. За да печелим пари за други коли, да продължаваме напред. И така се учим повече. No thanks. Ето тук мога да играя с моята кола, италианска. Така мисля, че е италианска тази игра. Тази кола, извинете. Тук май заби. Не.
Клипа е вече 5 минути. Много бързо мина това време, баси. Ето готово. Почваме. И та нова писта, бе. Та яка писта. Надявам се да го бия това. Така. О, какво направиха, бе? Тук се забавих. Нищо. Но е пати якия трик направих. Дано да сте видяли. И пишете в коментарите дали беше як. Не. Уау. Тук мисля, че ще загуба. Вече той е много далече. Не знам дали ще мога да направя нещо. Не знам. Нищо не се знае. Така. Още малко го настигам, дами и господа. Хора, още малко го настигам. Дрифти, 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 дрифти. Изложи се. Ехе. Хора, настигам го вече. Надявам се вече да бия. Много път му дадох. През целия път беше първо място. И още си е първо, бе. Не мога го фана. Още малко. Тук не трябва никъде да се блъска. Тук са пряк път. Не. Край той ме бие и го финиша. Хора, тук ще да го бия. Гледай колко тъп. Много тъпо е ти да се докоснеш до тема му. Ламалини и край. Не, има още път. Какво има още път, край. Завиваме и до там. Ще го настигна. Ще го настигнеш утре. И иска реванш. Не може така, на второ място. Не можехме да го биеме този. Реванш ще играем. Код такова. Здраве да е. Мисля вече другото снимане да играя на Fruit Ninja или да знам. Не, другия път ще е на Clash of Clans да ви покажа как играя, защото днеска си я изтеглих играта и да ви покажа. Исках първо на Asphalt 8, защото от някои клипове на Clash Royale казах, че ще играя и други игри, така че е малко по-различно. Нали? Да поиграя малко различно. И моля ви се, абонирайте се за мен. Ще видите по-натам какви игри ще играя.
О, какъв дрифт, дами и господа! Тук се изложих и ме настигна. Това беше яко. О, пак го направих. Тук тази игра, ако не го бия, това... Той ме настигна. Кой е по-добър, бе, Кой ще ми каже, бе, кофичката е с мен. Басики. Не знам кофа ли е, кой е. Бам. Пателята ми падна. Какво да се прави? Са пак ли ще ме биеш, бе, Присъда, момче. Айде, вземи си. Ама и аз умрях. Ти си от това пак ще ме бие, гледай. Гледайте, хора. Знаеш кога ще ме бие, Утре. И хора, тук бихме го. Първо място. Беше много трудно. Да знаете. Макар че на мен ми е лесно да играя на тази игра, ама тук беше много трудно и така. Хора, вече мисля да спирам клипа. Надявам се да... втори сезон. Надявам се да ви е харесал клипа. Дайте по един лайк и се абонете за мен. Аз бях Иво. Чао, чао.